всичко като не знае. На 4 ноември, около обяд, преди това младежи Иван Иванов и Христо Денев, отивайки на изпит пред ДАИ, около обяд, виждат сума пари, като е 4500 лева на земята. Това е в района на ДАИ. Същите разбират, че най-вероятно някой си изгубил парите. Сигнализират веднага на телефон 112, а не да ги вземат и да ги харчат, което е често безпокойство за младежта. Има и такива младежи. Веднага пристига екип на място от второ районо, подадени са с съответните документации и протокол, като по-късно колегите откриват собственика на парите и му ги връщат. Той също е изказал своите благодарности и към младежите, и към действията на полицията. Това е една достойна постъпка за младите хора, което е пример за другите младежи. Много пъти по социални мрежи, по медии, младежта са повечето наркомани, алкохолици. Виждаме, че не е така. Има много достойни млади хора в България, преди два младежи. Затова реших от мое име да ги наградя с благодарствен адрес. Уважаеми господин Денев, примите сърдечни благодарности за това, че заедно с Иван Иванов, след като са намерили парична сума в размер на 4500 лева в град Стара Загора, сте проявили отговорност и сте ги предали на полицейски служители. Благодарение на вашата морална и доблестна постъпка, органите на реда са върнали парите на собственика. Поздравяваме за това добро дело. Вярвам, че постъпката ви е повод за гордост за вас, за вашите родители, за вашите учители и всички, които ви уважават и ценят. Нека бъде пример за подражение на младите хора. На сърце ви желая здраве и много успехи. Много благодаря. Същия благодарствен адрес към Христо Денев. Много благодаря. Още веднъж ви благодаря. Момчета, може ли да застанете от две страни на комисаря? С грамотите да може да ви направим по една четова снимка. Искате ли да отворите Думата е на вас. Здравейте! Казвам се Христо Денев от град Казанлък. Уча в математическата гимназия, профилираната природо-математическа гимназия Никола Брешков в град Казанлък. Тук съм с моя приятел, с който всъщност намерихме тази сума пари. Ще му дам думата да се представя. Аз казвам Иван Данев от град Казанлък в училище по професионална гимназия по спорт и транспорт и гимназия. В смисъл, дай там нещо изпит, просто да. Да, бяхме на изпит. С книжка, Листовки. Победите как изгледа? Бяха на ластик, тъй като ние спряхме там, той до една такава уморителна ограда, от дясна страна на самата сграда. И бяхме спряли, всъщност ние тогава не знаехме, че ще има пари на земята, но всъщност бяхме спряли малко над тях. Като аз всъщност бях с едно друго момче и ние с него се познаваме от доста време, но не знаехме нито той знаеше, че аз ще ходя, нито аз знаех, че той ще ходя. Всъщност срещата беше напълно случайна. И той беше с други двама негови приятели, като всъщност ние в момента, в който се вземе от колата, се срещнахме и с тях. И тъй като почнахме да си говорим, да обсъждаме самия изпит, ако имаме притеснения, почнахме да обсъждаме и въпроси, но
тъй като се бяхме умислили по едно време и си мълчахме, бяхме надолу с главите, мислейки. И всъщност в момента, в който сведахме глави надолу, нали, намерихме самата сума пари. В момента нещо към вас, освен благодаря. Имаше ли друго благодаря? Реално той, всъщност, нали, след като вече предадахме парите и малко след като тръгнахме от Стара Загора, ми звъннаха, нали, от второ районно управление от Стара Загора и ми казаха, нали, че са намерили собственика. Като, нали, ми казаха, всъщност ме питаха дали няма да има проблем номерът да бъде даден на него, за да може да ми звънне, нали, за да си изкаже благодарностите. И, нали, всъщност звънна ми, говорихме, отблагодари ми се и... И финансово, да, искаш, нали, предложих, той не ще го предложи, той искаше да ни възнагради, нали, по някакъв начин. Обаче ние вече бяхме тръгнали, нали, от Стара Загора и нямахме възможност да се върнем, защото вече бяхме не сте искали далече. Да, и всъщност, освен че, нали, всъщност не искахме, най-вече защото, нали, ние не сме го направили това, нали, с цел да получим някаква изгода от цялата тази ситуация, просто защото смятаме, че това е наистина правилното решение, което сме взели. И всъщност аз още по телефона му казах, че това, че е звъннал и че се благодаря е напълно достатъчно. Бизнесмен да е? Не знам. Ами, да, не знаем. Само парите бяха или бяха подвал в нашата книжка? Това е просто, че нямаше никакви документи и бяха просто една пачка с ластик с лозлици. Може ли да се каже сумата каква е? Да, 4500 сума. А годините е вие сте? Аз съм на 18. Аз съм на 8. Браво. Да. За скоро време мислих да продължавам, нали, с компютри, нали, програмиране и нещата в тази сфера, но всъщност малко се отклоних там и мисля да продължавам с медицина. Какво конкретно още не съм решил, но се клоня към кардиохирургия или кардиология, но за сега. Къде ще кандидатстваш? По принцип мислех, нали, на много места ще подам документи, но всъщност най-вече ми се иска в Стара Загора в Тракийския университет. Аз в Велико Търново военния университет. Не видите ли за момент трудна мисъл? Веднага ли взехте решението да звъните на 112 или? Всъщност, първо ти бяхме вода и ти ми казаха да се обърнем към 112. Да, всъщност, нали, ние смятам, че и двамата сме възпитани по такъв начин, че нали, и двамата, нали, много се уважаваме семействата и смятаме, че сме ни възпитали по такъв начин, че да не прибягваме до такива мисли даже, не само до такива постъпки. И всъщност първото нещо, което ни дойде на ум е да отидем, тъй като парите бяха до дай, да влезем там и да говорим, нали, с хората, за да разберем, нали, какво всъщност може да направим с тази ситуация. Те ни казаха, нали, че най-добре ще звънем на 112, да се свържем с тях, при което, нали, веднага излезнахме вече от сградата, звъннахме на 112, казах, че ще изпратим патрука. И след, нали, определено време дойде патрулката, обяснихме им ситуацията. Всъщност той отиде нали, да пише протокол с идеята, че, нали, можеше да закъснем за изпита, защото оставаха нещо от сорта на 10 минутки и всъщност, нали, хората ни влезнаха в положение и казаха, че ако трябва, нали, че няма да има проблем и изпита да започне малко по-късно, нали, вече след като всичко е свършено. Как знаете ли тази продукта на ректорите? Ами, аз не съм съобщавал на директора, съобщих, нали, на двама-трима учители и на моя клас като цяло, но не съм говорил с директора. Друго, правили ли с някакви подобни добри такива? Не за пари, в живота е така случва. Или сега почва? Аз като цяло за сега през целия ми живот съм гледал да правя добрини, нали, на никой нито съм мислил зло, камо да му направя зло. Но това мисля, че е първата такава ситуация, в която ми се случва да направя такава добрина. Взехте ли? Взехме. Кога е практическия? Практическия още не сме, тъй като, нали, трябва да се минат 31 часа формуване и след него вече, нали, се записваме на изпит. Всъщност може и преди това, но първо трябва да сме взели листовките, че да се явим на изпит по формуване, като аз вече имам дата за този изпит на 4 декември. Ще го вземете. Успехи. Да се надявам.
баща в Стара Загора, майка ми в районното управление в Казанлък, като счетоводител. Моите са военни. Вашите са военни. Да.